Иди на друго място. Здравейте, хора! Така, днес ще снимаме на Classroom. Така. Не знам колко ще е дълъг клипа, но ще снимаме. Така. И хора, започваме за първ път. Така. Трябва да победя. Няма да много дълго да се такова не. Няма много време да качвам клип. Ако победя този път, малко там ще разгледам някои работи и ще спра клипа. Така, хора, не говоря много, няма какво да говоря. Мога да не говоря изобщо дори. Така. Според мен те ще победят, но не се знае. И 1-1 сме. Така. Наистина нямам идея какво да говоря. Това изобщо нищо не говоря. Леля и тая е много силна, дето ти я пуснаха. Да, почна по-бързо. О, това не е добре. И хора, ние бием. Този клип ще е кратък, защото просто не знам, ще бъде кратък. Добре, иди да съберем този чест синия и ще спирам клипа. Още една игра. Идите по-бързо. Колко бързо ще ме убият този път. Ужас. Да. Абонирайте се и харесайте клипа. Ако искате да качвам още клипове.
Та и ние взехме една коронка. Ти. По-живо. Той май ще го пие, ма не се знае. Поне една коронка взехме. Хайде още една игра. 3 за късмет. И ще спираме. Клипа. Така. Ще убием, ако трябва само този първия. Повече няма да убиваме. Но не се знае, може всичко да купим. Ще видим. Понякога много лесно ме убиват, но понякога много трудно. Както сега. Та, ето. Пихаме. Та. Искам да събера още една коронка за един чест. Така че се опитам да събера последна коронка и вече днес ще спирам клипа. Този път. Та. Този път поне да спечелим. Ще успеем. Ей. Вече коронката ми е уредена. Само не че тук да се праждосат. И тук остане къщичката. Тази къщичка с нинджа е много слаба. Той не знам за кой я сложих. Видим, че дали са силни. Тази по-скоро. Не, тя е много слаба. Както и да е, тази игра ще ни е последната явно. И този дракон е много силен. Готово. Така, другия отбор биха. Но нищо, поне печелим още една коронка. И ето, печелим този чест. Който е с 5 карти вътре и много пари ми даде. Добре. Ей, супер. Понякога съм голяма късметлийка. Така тук ме очакват много карти да взимам. Ма трябват пари за тях. Така. И хора, спирам клипа. Това беше за днес и чао.